Новините на Нова продължават. Ето още от темите ни. Мистерия. Подземен град лежи под българско село в Родопите. Кой го е построил и верни ли са легендите за съкровища в него? Подземен град лежи в подножието на ивайловградското село Хухла. Ходът към лабиринта се пази в строга тайна и по думите на хората ще бъде разкрит, когато, цитирам, дочакаме по-добри времена. Селото е уникален археологически комплекс и е известно със своите мистерии. Какви са те? Разказват ни Николай Василковски и Цорно Данчев. От хълма Свети Илия се открива широк хоризонт към Гърция и Турция. Предимство забелязано още от древните траки 12 века преди Христа, които правят тук свое светилище. Мястото е уникално и с доказаните аномалии в магнитното поле. Всеки Хухля знае, че като се кача на хълма, на Хухла, ако му укриваш, се оправи. Ако обърнеш, се изгова. Тук има подземно светилище голямо. Според малцината пазители на тайната, България все още не е готова за богатствата на това място. Те обещават да разкрият лабиринта от тунели и водопади едва когато премине ерата на псевдоархеологията. На върха на хълма има останки от стар кладенец с лечебна сила, позната от дълбока древност по цял свят. Пресъхването на този кладенец е свързано с древна легенда. Всяка година тук е идвал елен, който сам се е предлагал за жертвоприношение. Една година обаче еленът закъснял, последвало голямо земетресение и този кладенец пресъхнал. Християнството свързва възвишението Свети Илия с култа към светеца. Поверие разказва, че в този район е неговият гроб. Векове наред на връх Илинден момите от Хухла са катерили този връх. Паси имаше черквичка така. Отига там, пиеха и се връщаха. И баба ми казва, че и ти така запомни. На то кладенец казват ми, че имало едно време вода. Подземните лабиринти се свързват с времето, когато поминък на хората тук е било въглищарството и добива на злато. Извършван по технология, непозната и до днес. Друго свято място е този водопад на около 400 метра под върха Свети Илия. Твърди се, че от основите на този водопад тръгва тунел, който е свързан с подземния град под село Хухла. Село Хухла е дало на страната десетки таланти във всички области. Всяка година около Илинден, когато забие тази камбана с механизъм на стар москвич, мистериозен селски съвет връчва наградата почетен селянин на Хухла. Статуетката е земното кълбо в един пробит селски цървул. Всеки тръгнал от селото по големия свят да го познава, рано или късно той се връща там, където е започнал. Тази година наградите са две – за виртуозния турски цигулар Недим на Албан Тоглу и хухленският поет Петър Василев. За новините на Нова от Хухла Николай Василковски. Френски деца, скаути...